Добър ден на всички! Днес ще прекарате един половин ден с мен. Имаме няколко задачки днес. Но първата работа е да заредим малко гориво. Нямаме гориво. После ще измием лекичко колата. Не съм намил от няколко седмици. След това ще се отбием до зоомагазина и оттам се прибираме. Сега да изчакаме тази госпожа да излезе. И потегляме към бензиностанцията. Ще можем да излезем. Няма да можем от първия път. Но от втория успяхме. Не обръщайте внимание на излишните звуци. Има джунджери в багажника, които трънкат. Това е нормално. Така. Да измием малко прозорцето с такото. Знаете ли какво ми липсва? Събравих с часовника. Няма нищо. Така, ако се чудите къде сме, в момента сме в град Чехия. Тако е влакчето. Чака клиенти. Тук има бензиностанция, но аз тук не зареждам. Тук си взех, така да се каже, мерака. Тук направиха нов подземен гараж. Тук е автогарата, която петък след обед е пълна. Ужасно много пълна. Ученици има доста, които идват от селата. Тук е ЖП гарата. Пропуснах да отбележа. Така. Значи имаме няколко варианта за автомивки. Аз ще си избера средния вариант, защото има повече, как се наричаше, гнезда. Има повече гнезда. Там долу, синето, е автомивката, на която мисля да отида. Мисля, че беше детска градина. Някаква детска градина. Мисля, че беше частна детска градина. Съм сигурен. Така, мокчета, къщички. Тук едно кръгово имаме. Продължаваме напред към нашата бензиностанция. Айде, оставина. Така. После трябва да оправя багажника, че вече и мен ма дразнят тези звуци. Усещам, че има някаква чантичка там и нещо се въргаля. Не съм сигурен. Само усещам. Така, клиника за животни.
Нека в коментарите да напишете каква кола карам. Дали ще познаете. Марката е ясна. Съжалявам. Малко съм хремав днес. Мисля, че се разболявам. Но да не се разболявам. Ето коя е празна колонка за мен. Да им сега да ще оцелим. Много често ми се случва да не оцелвам. Не се смейте, приятели. Сериозен съм. Така. Сега заредим набързо. Малко. И да, задължително трябва да измием колата от всякъде. Окей, все ставам разни глупости. Аз хубаво ще няма сам да не завали. И мисля, че ще вали, затова няма да я мия много, само те ще махна. Те пърхоти и мръхти отгоре. И това е. Още малко. До последната капка. Както винаги. Да си платим и да напускаме обекта. Никой не интересува. Може. Така, приятели, заредихме, платихме си, време е да потегляме към следващата стихика. Така. Нямах добра в всеки сложа в джобчето, пътичките. Да не ги изгубим. Така, трябва да прибираме тук. Другите глупости. Палиме чистак. Коранчето задължително се слага. Safety first. И потегляме. Мигач. Има някой, няма никой. Между другото, пак трябва да се върна тук, защото трябва да се отбия до зоомобилно. Първо искам да измия колата. Нямаме време. Няма да се плашим. Корена. За малко си помислих, че има сняг на покрива. А той е просто избелял. Няма никой. Сега да измиям колата набързо. Като ще вали дъжд, ако я мия хубаво, ако се старая да я измия хубаво, ако се престарая, вечеря пак ще стане същото. Затова бързичко. Да махнем виждащата се част. Какво казах тук, ще не знам. Да махнем прахляка отгоре. Отгоре прахляка.
Тук си имам още една камерка. Не знам дали се вижда. Е тук. Една камерка. Отзад имам още една камерка. Да запишем всеки един момент. Има някой тук. Никой на пропускачката. Пропускачката е пълна. Къде да спрем? Къде да спрем? Двойката не можеш да спрем тук. Так дали ставаше? Така да спрем. Късим стигте, мисля, че бяха в мен. Ще вместим камерата. Започнем с една пресна 20-ка. Сега сплета. Закладни мити, опаджадни мити, пътък. После с това с топла вода. Няма да ми стигнат. Знаех, че няма да стигнат. Но нищо, нали пробвахме. Да вкарам още една 20-ка пресна. За другата половина. Така. Така, идеално. Така. Сега да я изплакнем. И финалната ни пета точка ще е ефект без петна. Тук трябва да вкарам 20-ка, няма да стигне. Ще пробваме още една пресна 20-ка, защото няма много стинки. Така, идеално. Идеално, направо вкарам 50-ката. Стоп. Малко ще чакаме. Така. Последното беше ефект без петна. И така се. Готови сме да продължаваме. Бързо, както казахме, смихме. Беше другата седмица или по-другата седмица. Ще видим, ще измием хубаво отвътре, отвънка. Професионално ще измия. Професионално ще бъде като нова. Така. Готови сме да потегляме. Така. Пускаме читачките. Тук завъртаме. Има ли някой? Няма никой. Още една читачка. Стоп, задължително надясно. Както казах, отново трябва да се отбия до зоопарк. Зоомагазина. Ако ще стигнем до тази част на видеоклипа, моля да напишете в коментарите, искате ли следващия клип да бъде каран в Прага. Да ви покажа Прага отвътре. Сега да спрем малко
работа не е близо. Ето тук може да спра. Дали има това, което ми трябва. Имаме. Трябва ми. Добри ден. Взехме и пясъка. И туалетната, защото тази туалетна вече доста се износи. Са моите котараци. Колата стана друга вече. Като нова стана, като нова. Един кой има в багажника да махнем междушното, което дрънка. Да. Нямаше да се очида, ако беше нещо друго в багажника. Вафли. Трябва да ги прибера. Някой си е забрал. И продължаваме да ви разходя малко в Бенешов. Панна. Сега да направим един кръг в Бенешов. Даже почна вече да пръска. Идеално. Това ми трябваше. Так ми вземих колата и да вземем да вали. Чудесно. Сега ще я прекарам от тук. Дошли, да, съжалявам за тези звуци, но това ще се чува. Понеже клипа става доста дълъг, днес няма да ви разкарам из Бенешов. Ще го направим някой друг ден. Напишете в коментарите, искате ли да карам в Прага в следващия клип.